Крима излизат за първото си съчетание в този поток, ансамбълът на Мексико. Интересно начало. Вчера, че те не успяха много чисто да изиграят съчетанието си с топки, но изключителен напредък има в отборът на Мексико. Миналата година на световното първенство те взеха 9-то място, което никак не е малко. За държава, която няма такива традиции в художествената гимнастика. Все повече страни се включват в семейството, голямото семейство на художествената гимнастика. Да, така е. Абсолютно сравнително чисто изиграха своята композиция. Ти като специалисти на сподели вчера, че хващаш всяка една грешка, било то дребничка или по-сериозна. Ами така е то с годините. Вече, ако мога да кажа, имам такова набито око. Просто съм се научила да не гледам, да се фокусирам върху една гимнастичка, така разпределям вниманието си върху петте. И много трудно може да ми отбяга някоя грешка. Наистина много чисто изпълнение. Все пак да, браво да. За Мексико. Да. Те намериха място и сред първите 24 ансамбъла, тъй като миналата година световното първенство беше отворено за всички отбори, но тази година при ансамблите на световното първенство в Баку ще участва само 24 отбора. Баку ще домакинства и световното първенство, както и европейското. Също така ще бъде домакин и на световната купа, третата за този сезон. През последните години доста...